Здравейте, земно ами Господ мъдро завидава. Искам само да кажа, че ако ме слушате, моите съвети, значи да знаете, че аз съм пратеник на Господ на земята. Не съм някакъв случайен, дето така да качва някакви видеа и сега вие си кажете, то не се е постригвало. Нали това се вижда, това е ясно, ето. Но обаче аз не се постригвам, знаете ли защо? Защото не трябва да бъдем по-съвършени от Господ, разбира се. Защото ако се постригваме и ако се епилираме, значи това означава, че сме по-съвършени от Господ. Това ли имате притъм да кажете? Аз съм... И аз също съм мъдър, обаче не съм мъдър, колкото знаете. Но ако искате да бъдете съвършени, вие трябва да знаете, че не може да сте по-съвършени от Бог. Разбирате ли? Значи като дойдоха на тази планета, аз съм тук от 2 години. И ми викат, какво искаш, нали, да стане? Аз викам да си направя някакви TikTok акаунти и това е. И да правя лайв. Значи знаете, че на стария канал, нали, извънземния Метатрон, нали ме знаете като Метатрон, пратеника на Господ на земята. Значи този канал една седмица и ще качвам пак в него, защото им е забрана. И така, добре, чао, Господ мъдро заведа. Мъдрост най-вече.